Може ли да направиш гримаци за 1 минута? Хора, вие да не мислите, че аз съм някакъв магиосник и да правя чудеса. Но всъщност, защо не? Нека да пробваме да направя абсолютно целият си грим за 1 минута. Сигурна съм, че ще бъде трагедия, но нека да видим. И за да направя живота си още по-труден, абсолютно нищо не съм подготвила. Имам само телефона си тук. Сега ще настроя таймера за 1 минута. Ще го пусна и започваме. Мечка страх, мен не страх. Пускам таймера. Добре, директно започваме с фондютена. Няма да слагам абсолютно никакъв праймър. Извинявам се, но наистина няма време. Мисля, че много малко фондютен сложих, но надявам се да успея да сложа поне колко. Добре, нека да сложа ето така под очите. Спирала. Ужас! Спирала. Само да не си извадя окото. Добре. Какво друго пудра? Четка. Тази четка даже не е за спиралата, но каквото такова. Ужас. Добре. Добре, червило. Това беше провал. Последно. Така. Аз съм напълно разочарована. Не знам какво беше това. Нещата, както виждате, се получиха потресаващо. Но може би следващия път бих пробвала поне за 5 минути.